Здравейте отново. Същия ден, 28 ноември, същия инструмент, петрола, наблюдаваме, ето тук ни беше ударен таргета, беше ни достигнат таргета ето тук, при 38,2 фибо. В момента петрол продължава за сега движението си надолу, достигна и нивата при 50 фибо и вече наближава дори 61,8 фибо, което е напълно нормално. Това е напълно нормално и да, тук си следиме за сигнали за ревърс, за продължаване на движението нагоре. Може би не е до 132,8 фибо или до 161,8, може би двоен връх и след това надолу. Това няма значение, но във всеки случай следим за сигнали, за да купуваме още един път. Да видим как стоят нещата на H4. На H4 какво имаме тук? Залязваща звезда. При 61,8 фибо. Ами, гледано от тази гледна точка, т.е. от гледна точка на H4, може би да няма второ движение нагоре. може би да си продължим директно надолу.